Скъпи се народници, днес нашето коалиционно правителство предава управлението на страната на служебния кабинет. Първото, което искам да ви кажа в този момент, е, че условията за апокалипсис в България няма. Политици, лобисти, обикновени брокери се възползват от политическата нестабилност, за да ви накарат да се страхувате за бъдещето. Не им позволявайте. Тяхната цел е да забравите кой превърна България в ограбена, смазана от корупция държава, най-бедната в Европейския съюз. Да снижите очакванията си, да изоставите стремежа си към по-добър живот. Искат да забравите, че за 12 години крадяха вашите пари. Искат да забравите за пачките и кючетата, с които пълниха своите чехмеджета. Искат да ви излъжат, че имат магическа пръчка и могат да намалят цените на бензина, на газа. Да спрат световната инфлация, искат да ви излъжат, че могат да спрат войната и нейните последици, а реално искат да се върнат и да продължат да ви крадат. Разбира се, има ги и тези нови месии, които обещават възраждане на база на омраза. Да излезем от Европейския съюз, да излезем от НАТО, да върнем България на три морета. Те за какви ви мислят? За наивници? Подобни лъжливи тези се изговарят на килограм, а реално по действията ще ги познаете, когато гласуваха срещу правителството заедно с ДПС и ГЕП и бломираха антикорупционното законодателство. За Троянския кон в правителството Слави Трифанов не искам даже да говоря, защото вярвам, че той вече е част от историята. Докато пееше за Македония, негов министър искаше поредните милиарди без контрол. Не допускайте такива политици повече. Изисквайте повече. България може повече. За кратките 7 месеца видяхме как 2 милиарда могат да отидат за економически мерки за всички българи, вместо за джубовете на 20 -тина. Видяхме как бизнеса може да работи спокойно, когато институциите не се използват като бухалки, а са там за да помагат на бизнеса. Нека всеки бизнесмен се сети как само преди една година се страхуваше за успеха си. Дали НАП или бабаха ще дойдат за рекет. Всички трябва да кажем, никога пак няма да допуснем шепа хора да ограбват нашите средства, нашите бизнеси, нашите инициативи, нашите мечти. Въпреки световната криза, с която съвпадна нашето управление, оставаме на служебния кабинет много стабилна основа. Тя се гради на енергийните мерки, които въведохме, за да имаме спокойствие и предвидимо в следващите месеци. Отпуснахме помощи за, отоплите, за отопление през зимата. Погрижихме се да не се усети ръста на цените на тока в Европа. Удължихме компенсациите за бизнеса. За 7 месеца извадихме България от енергийната клопка на предишното управление. Част от заробването беше и тежката зависимост на руския газ на база на 3 милиарда лева похарчени за балкански или така наречения руски поток. Трабата е изградена с цената на десетки нарушения, от която не получаваме и една молекула газ. Дадохме възможност на служебното правителство да се подсигури с по течен газ до пролета. Спускането на газовата връзка с Гърция, която построихме само за 7 месеца, още от края на септември може да се усети съществено намаление на цените. Наложи се да удължи мярката за намаляване на цената на литър гориво, която плащаме за бензина. Защото единствената институция, която може да свали цените по пазарен път, е регулаторът КЗК. Отказва обаче той, този регулатор, да разследва картелните споразумения, а парламента не можа да подмени неговия състав. Докато служебният кабинет подготви организацията за честни избори, няма да се налага да гаси пожари в социалната система. Защото за първи път извадихме пенсионерите на прага на бедността с безпредседентно увеличение на пенсите. Осигурихме данъчни облечения и помощи за семействата, за децата, за възрастните хора. Тази есен стотици училища, детски градини най-накрая ще бъдат ремонтирани. Увеличихме заплатите на медиците, за пациентите осигурихме много повече изследвания. Увеличихме заплатите и на учителите. Отпуснахме допълнителни помощи за уязвимите групи. Оставяме на служебното правителство излишък в бюджета от 1,5 и половина лева. Подсигурихме 13 милиарда от плана за възстановяване и развитие на Европейския съюз, обвързани с приемането на антикорупционното законодателство и мерки. И като говорим за корупция, разчитам на новите министри да не забравят, че нашето правителство беше свалено толкова бързо, защото ударихме по схемите за милиарди, източени от пътното строителство, от граничния контрол, от железопътния транспорт. Десет години тези пари обогатяваха двайсетина избрани, вместо да отидат за детски градини, за болници, подкрепа за семейства, за всички българи. Тази битка трябва да продължи, но за да я спечелим, прокуратурата трябва да отвори очите за видимите тежки злоупотреби. Нарушения, престъпления, извършени години наред от приближените на предишната власт. Никой от вас не заслужава избирателна справедливост и правосъдие, ако случайно се изпречи на пътя им. Затова е важно, че въпреки съпротивата на опозицията в парламента, закрихме бухалката, наречена специализирано правосъдие. Важно е, че вече имаме и механизъм за разследване на недосегамият главен прокурор. Важно е че европейската прокуратура може да работи независимо в България. Това трябва да е само началото. През тези 7 месеца управление често се спъвахме в собствените си грешки на растежа. Научихме си уроците за много кратко време. Правителството ни падна в парламента с помощта на група зависими депутати, но по важното е че не падна пред вас. Изпълнихме обещанията си. Не погазихме принципите си в името на каузата България. Знам, че имаме още много работа и сме решени да я довършим заедно. Благодаря ви.